Защо е нужно да работим с себе си? Вярвам, че повечето от вас знаете, че нашето тяло и ние сме като генератори на енергия, където нашето тяло постоянно произвежда и произвежда енергия. И всички сте виждали, че все повече и повече излизат практики, които ни казват как да запълним нашата енергия, как да повишим нашата енергия, как да се изпълним с повече енергия. Но защо трябва да работим с себе си? Представете си, че вашето тяло е тази чаша и вашата енергия е водата. Вашето тяло постоянно произвежда вода. И вие постоянно се изпълвате с енергия. Но какво се случва? Ако започнем още от момента на нашето раждане и детските ни години, където са се получили някакви травматични ситуации, след това са се наслоили страхове, след това са се получили обида, изобщо всички негативни емоции, които сме задържали по някакъв начин и не сме успели да се справим с тях. Какво се случва? Те се проявяват като дупки, през които изтича нашата енергия, както можете да видите и тук. И колкото и повече практики да използваме, колкото и повече да се опитваме да се зареждаме с енергия, докато ние не започнем да работим с себе си, с всички тези дупки, да започнем да ги запълваме, нашата енергия ще продължава да изтича. Така че започнете да работите с себе си. Заповядайте в терапевтичната група, която ще проведем през месец август, в която ще работим с ваши страхове, ваши травми и всичко, което по някакъв начин ви води до дискомфорт. За повече информация пишете на лично.